Или аз съм Skyline BE и сега снимам някакъв клип. Така, one second. Къде съм? Ето нещо така направих един малък отворен чест. Готин стана. Всичко съм направил. Само вътре не сложих нещо. Ето тук имам фурна. Тя не са много хубава. Библиотека и enchanting table. А тук ще напочвам crafting table, но нещо ме домързя. Да, така е, добре. Ако искате да го почна. Ама, не, сега не ми се прави. Нещо много добре. Може да направя. Колко ще високо това нещо. Ами нещо друго. Ще направя една глава на клипа. Да я правя. Значи тук ще бъде crafting table. От главата. Значи тя малка. Да снимам. Това значи трябва ми черна, зелена вълна. Бяла вълна. И това. Ганала е на този. Така на ширина ми трябва 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 купчета, супер. Третото, четвъртото, петото и шестото. Третото и шестото. Един, два, три. Да. Така. Мамата има някакъв странен слой, който ще бъде зелен. Един, два. Оф. Давайте. Ето да прилича на някакъв гълчервей.
Това сигурно. Значи, приятели, този клип ще бъде кратък. След 2 минути го спирам и снимам още един на крипърска глава. Ще се казва крипърска глава. Ще е доста казвам. Да ще го направя сериозно. Че не може да направя. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Готово. Ето ни е крипърската глава. Да, много хора няма да има тия линии отгоре, белите части. Дори няма да прилича на крипърска глава, ама сега нещо не ми се правят. И защо не ми е добавяне, изчисляване, глупости. И защо не ми е това. Един, два, три, 4, 5, 6, 7. Ой. Ето да го споделя. Много запомня да видя как се бъде. Манието изобщо не прилича. Не да че по-малко си прилича. Не, само 8 минути и малко ще бъде клипа. Но то в началото, понеже правях някакви глупости. Иначе ще да е поне 5 минутки. Само 3 минутки, не е голяма разлика, но ето. Yeah! Може? Имам остави бляко. Не точно да веста ще го справя. Това от мен, грубо се получи, ама не ми се правят неща. Айде, чао.